бакладжан с чушки и картофи по-китайски. Зеленчуците се запържват поред и след това се приготвят със сладко-кисел сос. Той засилва вкуса на зеленчуците и придава на ястието нотки на азиатска кухня. Интересно, ярко, вкусно. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Рецепта, която си заслужава всяка минута. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.